Тази сутрин продължава с отзвук от изборната вечер, избори след поредица от акции срещу купения вод в Сливенско. С съобщение на балотажа включваме сега Дани Атанасова. Дани, към теб виждаме празни столове, празни помещения. Какво се случва? Добро утро! Добро утро. Хората вероятно от комисиите вече се почиват, защото 100% са обработени протоколите. Първо ще ви кажа резултатите. За президента Трумън Радев са гласували 69,49%, което е общо 33255 души. За Анастас Герджиков Невяна Митева 14124 гласа или 29,52%. Да, въпреки полицейските акции тук, знаете, много седмица даже преди вота. Тук всичко беше спокойно. Имаше само два сигнала към районната избирателна комисия за нарушения. За сметка на това пък вероятно най-куриозното нарушение в страната беше тук в новозагорското село Коньово, където мъж гласува два пъти, втория път с личната карта на жена си. Забити ви от комисията обясниха, че двамата били с къси коси и те не разпознали кой стои зад маската. Ето този интересен случай. В единствената изборна секция на Коньово наричат случилото се неволна грешка. Мъжът и жена му били с къси коси и в комисията не разбрали, че гласува мъж. Така само за половин час той отишъл до машината два пъти. Веднъж от свое име и после с личната карта на жена си. С къса коса, тя съпругата му е също с къса коса. Просто недоразумение, не обърнато внимание на момента. И се случва до този инцидент. Виждате с маски и вие какво с маската изглеждате по различен начин. Човек е възможно да заблуди. От полицията са разпитали цялата комисия, а нарушителят първо е задържан, после освободен. Секцията допуснала двойното гласуване, ни посрещат така. Два пъти е гласувал. Не ми да сте били тук да го видите. Вие нали сте тук? Това ви е работата? Не ми работата не е, да. Е, как стана така? Не знам. Как ще стане умишлено, при положение, че и полицай е зад гърба ти? Как ще стане умишлено? Всъщност, точно дежурният полицай разкрива схемата и забелязва, че избирателят се връща втори път с чужди документи. Според районната избирателна комисия, вероятно става дума за проигран сценарий. Това не наведе на мисълта, че тук има някакви скрити цели. Какви са те? Вече органите ще преценят. Дали някой го е провокирал как да постъпи, дали има някаква организирана дейност тук, защото може да се окаже, че и други хора са гласували по този начин. Въпреки нарушението, секцията остана отворена, а комисията продължи работа до финала на изборния ден. Да, дигна се шум. Защо точно? Търси сензация? Не знам. По случая е образувано досъдебно производство. От полицията казаха за бити ви, че по време на разпитите мъжът е дал много объркани показания, защо и как е гласувал с личната карта на жена си. Разследването тепърва ще доказва дали става дума за единичен случай. Дани, благодарим ти. Ситуация, върху която ние така малко с усмивка погледнахме след изборната нощ. Да си припомним, че на първия тур, всъщност предходната седмица, имаше избирател, който изяде изборната разписка. Сега до там не се стигна. И така беше записано в протокола. Изяде изборната разписка. Имаше сигнали за нередности с машините в Бургас, три от картите. Още картите ги нямаше. Във Варна пък забравяха да включат машината и там минаха на бюлетини и така.